Брокиван апартаменти. What the fuck? Полиция. What the fuck? Oh, what the fuck? What the fuck? Yeah, what the fuck? Oh, that's... Oh, брат, файлис. Брат. Ой, what the fuck? Fine. Wow. Oh. Эй! Правильная штука. What the fuck? Das будет? Опа. Става нещо като green bacon. Bacon. Green bacon. Става. Добре. What the fuck is that? Добре. Това значи било това. Това лампи. Това компютър. Това пък е. Да сменяш разни екрани. Значи да. Значи сега разбирам. А тук май може да заключваш. И сега да опитам да... Това тук да си взимаш разни неща. Тук май... What the fuck? Позабуга. Тук май може да си... тук може значи да сменяш музата. Тук е часа май. Брат, тук всяка секунда е равна на 1 минута, брат. Тук това... да си заключваш колата, значи. Аз нямам кола, за какво ми толкова... Да, ми харесва. Да спам. Някой да... Ще карам колата. What the fuck? Значи... Да. Какво правиш, бе? What the fuck? Бах ти бъгавата игра! What the f is this?
the what the Лейка Мадису, брат, что-то наследие. What the fuck? What the... Лучше нас спам ваш друга кула. Окей, только май запускат пару выхода. От фак фой. Вау! Та игра муяка. Не, брат. Не, ще игра та игра цял ден. Ще игра та игра цял ден. Та ще игра... What the f... Нека да направим една разходка из града. Или да видим какви са къщите. Чакай. Брат, аз буквално отивам в къщата си в момента, брат. Гледайте ме, брат. What the fuck? What the fuck? Значи... Бакери? Бакери? Не знам добре английски. Да видим какво има тук. What? Не, брат, те говорят друг език. Вау. Не трябваше да отивам там, значи. Брат, колко? Окей, бра. What the fuck? Окей. Добре. Мога ли да... Пик? Wait. Aya. Ew, bro. What the fuck? Are you fully? What the fuck? What the... Oh. ne. Wait. Чакай малко. Wait. Чакай. Банет. Какво означава това? Чакай, ще се опитам. Чакай. Брат, тук как ме банало брат? Аз не... What the fuck? Как го направих първо това? Не знам. Наистина. Нищо не натиснах. Наистина нищо. What the fuck? Брат, даже аз изобщо нищо не правих. Уж ме банало е. Бах ти умреля. Хуй. Самотен хуй. Чакай. Самотен хуй. Всего
очи попа въжа. Има дълги обувки, има обувки като 3 етажа, обаче разглеждаме какво има. Добре, значи това го видяхме, гроцери. О, значи тук можеш да си купуваш разни неща, така са. О, чакай малко. Чакай малко. Значи аз наистина ли имаше такова? What the fuck? Брат, май като всеки път се опита да пипне някой тойлетка. What the fuck? Чакайте, че... Wait. Врата е... What? Как умрях и застанах прав? Чакай малко. Ще спомена нещо. What the... Ой, брат, остави ме на мира. Брат, чуй тук е момичета. Малко момчета. Мисля, че няма да спра да се самоубивам, докато не осъзная колко е тъпа тази игра и странна. Аз само се самоубивам буквално. И как отсех това? What the fuck? Сват. Мога ли да влезна в камиона? О, виж, телевизор. Пари. Откраднах всичко, брат. What the fuck?